Чакай малко, какви са тези правила? Какви са тези табели тук наслагани като малки крави? Какви са всичките тези хора, бе, майка? Ако искате още епизоди в пакта, не забравяйте да приплеснете лайк бутона с силно положение и да напишете коментар какво искате да направим в този сезон. Ако се чуете защо е тъмно, защото не съм светнал лампата и лампа... Чакай малко, къде се намирам? Какво е това място? Е, дами и господа, здравейте и добре дошли в четвърти сезон на Лопакт! В момента се намираме ето тук в моята скромна каща, в моята скромна стая, която се намира на едно много интересно място, което ще ви покажа след малко. Но в момента се намираме в сезон четвърти на Лопакт и ако натисна тап, какво виждаме? Виждаме много нови хора. Точно така, в момента има близо 100 човека в нашия сървър. Те не са част от пакта, но играят заедно с нас този сезон. Защото искаме заедно да сътворим много епични неща в сезон 4 на Лопакт. И ако изляза тук, виждате, че сме на едно много странно място. Това е един прекрасен къстъм терен. И повярвайте ми, този къстъм мап е огромен и адски красив. В момента ще сложа картата на самия свят и както виждаме, това е един брутално як терен. И ако се чудите кои шейдъри използвам в момента, които имат такова яко отражение, и виждаме, малки лъквички се сформират напред-назад, когато вали дъжд, шейдърите, които използвам са ето тези CUDA шейдъри, може да ги намерите в Google, ако напишете CUDA шейдърс, но това е нашето място. Тук има една бъчва и аз тук ще излязох от нея. Тази бъчва тук е първата структура, която изградихме в сървъра и тя ще бъде център на Чубанвил, който правим заедно с Хелън, Никича, Вената, Преслав, Фризича и дори мис Честинвей се засели някъде тук. Ако зумнем ето тук на далечината, виждаме една малка крава, един супер слави, който се разхожда като малко яре вътре. Та, стига съм бърборил, нека ви разведа малко из нашето място. Също така, после искам да ви покажа няколко невероятни локации, но нека оправим симетрията ето тук с тези турчеля, защото това много ме дразни. Та, когато влезем тук, има нещо като мини бар, естествено тук хората спиват, тук няма кой да спие. Тук направихме самия бар, това би трябвало да са стилажи, на които има джаковици, винио и така нататък. О, господин енчантнат. А тук имаме диджейски пулт с тези невероятни колони, които нямам идея кой е направил. Предполагам, вие ще можете да ми кажете в коментарите. Да, невероятни колони. Тук долу, ако не се бъркам, бях скопал една голяма дупка и тук вече имаме full level enchanting. И сега ще се качим на втория етаж, да ви разведа из стаите на хората от бъчвата. На нашите чубани. Та, това тук би трябвало да е стаята на Хейзъл. Лайк и subscribe, това искам да направите в момента и така приблизнете бутона като малка крава и ударете subscribe като малко яре. Та, ето тук е моята каща на Никича. О, той направи някакви интересни промени, майка. И виждате ли тази риба? Това не е карагиос. Това е шурштроминг. Пърдежът е свински, дами и господа. Да, това е стаята на Никича и оп. Там горе имаме мишка. Това беше стаята на Никича. Това тук е моята каща, както ви показах. Това е моят честен скромен дом. И някой друг реши да го вандализира. Тази лодка тук е моето Lamborghini. Но някой е решил да натика две малки кокошки ето тук. И те си остават тук за винаги. Поне докато не изкъртим бъчвата отвътре, за да направим нещо по-яко. Но това е моята каща, както може да разберем от тази табела тук. Тук се пише история. Дай нека закачим тази лампа и да се качим тук горе, защото имаме едно тайно убежище. Ето тук се намира тази малка крава, супер слави, който чувърка някакви честенионета, ле-ле-ле. Той събира стабилно ресурси, така като гледам. Да, това тук е къща на супер-дупер-гупер-мупер-шупер-супер-фупер-упер-вупер, тайната стая на слави. Да, та сега, нека слезем ето тук долу, така бързо се плоснем. И сега нека разгледаме стаята на Игор. Тук чух, че някой кърти, мести дъски и прави щоинговици. Това е неговата стая и мачестенионета, всичко е подредено. Между другото, не знам дали забелязате, но това е най-малката и най-функционалната стая в цялата бъчва. Да, някой знае как да си подрежда нещата за разлика от други хора. Но, какво е това малко прасенце тук, бе, майка? Това е стаята на Хевън и такива някакви нови табели. Ти беше посетена до хит на малкия рисовател. Хаштаг Леголас. Добре, тук има някакви посетители за пренасене в жертва. Изкушавам се да не му залепя една така ножия на това парасенце ето тук, но няма. Ще го пренесем в жертва малко по-нататък, когато изградим Чубанвил. Та,
тук има ресурси. Тук има диаманти. Не му казвайте, не, шегувам се. Няма да крадем от нашите съотборници. Това тук беше бъчвата. Сега, нека излезем навън и да се разходим малко и с този невероятен къстъм терен. Който в мен е адски тъмен! Сериозно? Стана вечер? Окей, нека се пременем и да спим тогава, като малко яре. Окей, стана ден и нека се разходим малко и с това невероятно място. Имаме достатъчно храна, оля, имаме хлеб, имаме стабилно леп и също така искам да споделя някои от моите планове, кое къде ще строим и как ще правим. Та, това е бъчвата и ако се чуете какво е това гигантското нещо, от Хоби Листония, което се намира там горе. Това всъщност е моб грайндър, който ще бъде декориран и ще бъде направен да изглежда като бутилка джаковица и ще се сипят разни мобенионета върху нашата бъчва и естествено вътре ще има честерионета с някакви сортинг системи, но за момента имаме само функциониращ моб грайндър. Тепърво предстои да украсим самото нещо и да го направим да изглежда като бутилка. Та това е една структура, която бе започната съвсем наскоро от Фризича и Пресли и би трябвало да бъде нещо като механа. Но сега, искам да се кача тук, за да ви покажа нещо от птичи поглед. Затова ще използвам нашия добър приятел Хоби Листонето. Тъйто ни тук горе и тук ще осъзнах, че просто можех да използвам всички тези тълби, които имам в себе си и да се покатерим мето там на тази платформа. Но предполагам и това нещо тук ще свърши работа. Това там е нещо ново, не съм сигурен на кого е това, но изглежда яко, поне от тук. Но сега искам да си поговорим за пътища. Та тук посредата е бъчвата и идеята ни е тя да стои точно посредата на Чубанвил, което значи, че трябва да изградим пътища или поне да планираме къде ще има пътища. Та идеята ми е ето тук горе, където соча в момента, да има някакви къщи, които да са малко по-големи и малко по-високи къщи. Всъщност, нека направя така. Ето тук долу да има някакви по-малки кащи, ателиета, ковачници и всякакви такива щойнговици, в които ще наслагаме вилиджери или така наречените вилангери и от тях ще купуваме разни щойнговици. Та, това ми е планът за тази част. Но тук сме заобиколени от красиви планини, на които могат да се правят много интересни неща. Та, ето тук в самия център ще има някакви ръсти къщи, които искам да са, що горе, квадратни, да са толкова широки, колкото високи. Тук този кобълстон кръг мисля, че ще става на халба. Та просто виждате как се заформя Чубанвил. Тук имаме бъчва, тук имаме механа, там имаме халба. Но също така има още едно нещо, до което искам да се допитам до вас. Виждате, ето тази канелка от тази страна на бъчвата. Това нещо е малко странно, някои го харесват, други не, но искам да чуя вашето мнение, какво може да добавим ето тук и отново ли заваля, сериозно? Да, въпросът ми е какво може да добавим на тази канелка, за да стане като истинска канелка и тук някой ме пердаши. И това не знам откъде дойде. Имаме посетител. Имаме посетител, който... Имаме посетител, който току-що ни донесе всичките тези рибни. Виждаме колко много сьомга имаме тук просто. Направо е лудница. О, освен това, и горе имаме рибни, така ли? О, тук имаме още рибни. Само че това тук е на супер слави, така че ние ще приберем рибните. Е така, жлюп и си ги затворим ето тук в тази честовица. Ле-ле-ле-ле-ле. Тук може да се наеде крава и половина просто с толкова много риба. Между другото, разликата от шейдър до шейдър е огромна. Той смених шейдърите и сложих тези зилски и просто всичко изглежда някакси по-пъстро. Но причината за да направя тази промяна, тази тежка транзиция тук, е защото искам нещо светещо в ръката си. Аха, това свети ли? Да, свети. Вече може да си светиме и така. Да, мисля, че навън спря да вали, така че нека излезем и... О, да. С тези шейдери определено всичко изглежда една идея по-интересно. И честно казвам, тези шейдери ми харесват малко повече от кудата. Разбира се, зависи от самата светлина. Но нека приплеснем този леклипер, ето тук да му вземем гънпаудърнята. И така ще спиш майка. Но сега съм се насочил към едно много интересно място, което искам да ви покажа, защото там просто има невероятен терен. И всъщност мястото не е едно. Местата са мисля, че две или три. Но там просто имаме невероятен терен с някои много интересни природни забележителности, точно така, този мап си има и природни забележителности и това място се намира на няколко хиляди блока от тук. И всъщност, като казах няколко хиляди блока, май ще е по-добре да мина през Недъра, да взема малко обсидиан от някъде и да направим портал там, защото иначе пътя е много, наистина много.
Та тук ще пристигнах на първото място и както виждате там имаме един порталейшън. Но сега ще се обърна и ще ви покажа това място, защото то просто е невероятно. Тан тан тан! Тази джунгла. Ле-ле-ле-ле-ле. Просто тази джунгла тук е невероятна за правене на база. И в момента с тези шейдери цветовете изглеждат малко по-убити, защото имаме супер много камък тук и клей какво ли не, но просто тези планини тук са приказни. Виждате, тук долу има нещо като езеро и някакви малки скали вътре и тук сме заоградени от гигантски скали, джунгли, какво ли не, просто това място тук е невероятно. Та, нека изляза от Cinematic Mode и да потичаме малко, за да разгледаме това място, защото тук имам план да направя поне още една база с още няколко човека. Смени шейдерите на Zeus версия 10, защото те вървят малко по-гладко и освен това имаме Depth of Field, което до някаква степен прави нещата да изглеждат още по-красиви до някаква степен. Но преди всичко те са доста по-ярки и изглеждат доста по-интересно. Та, това е тази невероятната джунгла, просто с това малко езерце тук долу. Си представям някакви мостове, някакви джънгъл къщи с къстъм палми и какво ли още не. И това място тук ще стане брутално, особено с някакво мощите и така напред-назад, напред-назад, кои да влизат в планината, ле-ле-ле. Това нещо тук ще бъде брутално. Този терен тук просто е брутален и нямам търпение да си вземем елитери, за да може да летим тук напред-назад, нагоре-надолу и да се блъскаме в скали напред-назад. Това нещо просто, това място тук просто ще бъде епично. И също така, мисля, че тук има някакви пещери, които ще е супер яко да намерим и да превърнем в някакви лагери, докато започнем да строим масивните неща тук. Сега, нека се върнем към портала. What the fuck? Добре, това е някакъв нов човек тук, що се появи. What? Добре, не знам откъде излезе, но ме глишна в портала и за малко да падна в лавата. Така че това не е много найс. Това беше същия портал, който водеше до джунглата и изведнъж се намирам тук. Окей, тук ми мирише на бъгнато, тук ми мирише на малки крави и на малки лами. Вижте тези лами колко са яки. Мисля, че никога до сега не съм имал лами в играта. Така че това е нещо, което трябва да направим, да си вземем ламни и да си ги опитомим. Трябва да си опитомим ламни при всяко положение. Но сега ако мога да изляза от ето тук, той има врати за малки крави. Ей, това е! Но сега нека се запътим към следващото място, защото и там има някакви бруталистични неща, които искам да ви покажа. Дами и господа, в момента се намираме на следващото епично място, което искам да ви покажа. Това място е невероятно просто. Та в момента се намирам под сянката на тези гигантски дървета, които просто са епични за къща на дърво. Представете ли си тези два? Представете ли си тези дървета, свързани с някакви летящи мощчета и разни къщички на качулене по тях? Това тук ще бъде брутално. И другото яко нещо в случая е терена, който ни заобикаля. Тук има едни планини, които там се превръщат буквално в вертикални стени. И просто са епични. Тук имаме невероятни планини. Та имаме невероятна пустиня, кръстосана с меса. А тук имаме една невероятна гора с тези дебели дървета. И просто тук всичко е невероятно. Нямам думи. Та това тук определено ще е едно от местата, на които смятам да се заселя и да направя база. И както ви споделих, тук ще има ненормално яки къщи на дървета. Тук също имаме от тези огромните дървета, които са сравнително близо едно с друго и ще изглеждат невероятно, ако бъдат свързани. Там, това е този терен и... О, чекай малко. Мисля, че се намираме супер близо, да. Ето ги тези вертикалните планини. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук на тези планини също така могат да се направят някакви брутални замъци. Представете ли си, тук долу има някакво по-чубанско село с дървени къщни. Тук горе има някакъв величествен замък. Просто тук на този мап има безкрайно много възможности за правене на свръх-свръх епични неща. Та връщам се тук при тези трите дървета, за да оставя една табела, че това тук е моят терен и никой няма право да го пипа. Не, разбира се, шегувам се, ако някой има брутални идеи и може да ги изпълни, нека заповяда и да започне да строи някакви неща ето тук. Аз ще се прехвърля малко по-нататък, когато естествено завършим Чубанвил или когато ми омръзне да се занимавам с Чубанвил. Но сега, нека сложим една табела. Това място принадлежи на мен и на Супер Слави, който ми помогна да го открием. Супер Слови, ще я напиша. Вау. Сложихме една табелка и тук. Хубава, прекрасна табелщина. И между другото, докато сме тук, нека ви разходя из пустинята, да ви покажа още едно нещо. Каква е тази вода, ще се запитате в момента.
Това тук ще бъде язовир. Не точно. Той ако се гмурне, тук направим жлюб. Виждаме, че тук има един water temple, който не се вижда много добре, но надявам се да го видите. И тук вътре има тези гадните риби. Това е един от проблемите на този къста мап. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, вижте тази мъгла. Вау! Това дали не изглежда яко? То това тук е един от проблемите. Мале, леле, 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 леле. Това ми изкара екъла. Така как тръгна да казвам, това е един от проблемите на къста мапнята, а именно липсата на естествено генерирани структури. Имаме само water temple, които се пръкват навсякъде. Буквално може да ги срещнем навсякъде, както виждаме тук в пустината. Просто има някаква гигантска дупка и тук е решил да се появи water temple и така като малка крава. Нека се качим тук горе на този хълм. Освен това нямаме села и нещо друго, което искам да проверя е... Да, този байам е дезерт. Вижте това място. Другия проблем, който всъщност не е чак такъв проблем, е, че нямаме села. Естествено, винаги има шанс да се появи някой зомби вилангер, който може да излекуваме и да си го направим на нормален вилангер. И по този начин да си направим ферми и какво ли не. И за сега, честно казвам, не виждам нуждата от това да има някакви естествено генерирани структури. Сещам се само за едно нещо, което липсва на този къста мап. Именно пак тайса, защото... Мисля, че имаме само нормален лед тук. Не съм сигурен дали имаме пак тайс. О, тази планина! Този месец планина, ето там, ле-ле-ле-ле. Това място е приказно просто. И не знам дали тук се спамват от тези новите мобове, които обитават пустинята, тези зомбита, които са малко по-различни от зомбита. Мисля, че ги има. Защото байма се води дезерт и би трябвало да се спамват тези тук. Но... Това място просто е невероятно. Влюбен съм в този къста мап и просто нямам търпение да започнем да строим големи, гигантски, епични проекти и штоинговици и какво ли не. То в момента се намирам на върха на света, но мисля да поставя краят на днешния епизод ето тук на това място. Искам да изсипете един самосвал с тупалки на лайк бутона. Ако искате още епизоди в пакта, искам да изсипете един самосвал с лайкове. Просто е така. Нека се опитаме да достигнем може би 1500 лайка. Ако ги задминем ще е още по-добре, ще има още повече епизоди. Тъй като мисля, че ще е голяма забава да правим епизодни тук с всички тези нови хора и да правим гигантски проекти. Но нека сложим краят на днешния епизод тук и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!